Айде пак полицаите, пак са на главата, бе. И с ограниченията да караш, пак полицаите са на главата ти, идват на Буркан. Ей ги. Ето ги. Ето ги. Идват на Буркан. Айде пак. Пак полицаите на Буркан. Айде пак. Ай стига, ай стига, еби му майката, еби му майката, еби му майката. Брат, ти изродите, то бива такова нещо, еби му майката. Люботаков идва и така направо ми писна вече от тия хора, бе. Би му майката, би му майката. Спри да му треш сега, не ме въди от колата, няма да взема никъде, бе. Здрасти. Пътна полиция, Здрасти. имаш оръжие, нещо в тебе. Нямам никакви оръжия. Нещо, Абсолютно макетно нищо. нещо. Имаш Нищо ли нямам, капитал? нищо нямам. Отбивай Има в дясно, един изгаси автомобила. Ерс, Ще се ползва. изгасене. Изгасявай Колега, автомобила, ще се ползва. дай по-възпитано. Искам много лекичко да излезеш, ръцете да ги Ако виждам. обичаш, Ръцете да ги виждам. ти ги виждаш. Ако обичате, Телефона пусни. ръцете по-възпитано, да ги виждам. колега, можеш ли по-възпитано да говорим нормално? Нормални хора сме. Автомобила е спрямо. Ма моля ви се, бе. Абе, естествено, аз да съм ви крещал. Окей, бе, чакай, бе, човек. Добре, де. Добре, бе, момчета, чакай, бе. Излизам, бе. Леко, бе. Излизам. Добре, бе, чакай, бе, брат. Айде, значи, Веднага чакай. слезте от автомобила, разпорежда ви! Кьорав ли си, че слизам, бе? Ски бахте улите хора, кой е станал, бе? Няма оръжие, имам един софт празен. Давай. Добре, де. Колегите ви... Чета, спред се, бе. Гаре! Окей, пушкам съм купна, бе. Имаш ерсофт?